Двама студенти от Университета за национално и световно стопанство спечелиха първите стипендии по икономика по проекта Бела Академия на хранителния холдинг Бела България. Моника Иванова и Михаил Минчев получиха символичните чекове на стойност 2000 лева лично от маркетинг директора на компанията Кирил Хаджидинев и ректора на УНСС професор Стати Статев. Радваме се, че едни от най-успешните студенти на УНСС се включиха в конкурса ни. Победителите са талантливи, млади хора с потенциал да израснат като отлични мениджъри. Много бихме се радвали след 10 години те да са сред стотиците дългогодишни служители в Бела България. Само тази година 110 колеги честваха 10 годишен юбилей. Сред тях има много хора, които са започнали кариерата си с нас. Честно казвам, не очаквах тази награда, но съм изключително щастлив да го спечеля, тъй като това е първият конкурс, в който участвам. И се надявам за напред да продължава сътрудничеството между УНСС и Бела България, за да може да имаме още полета за изява. Беше ми много интересно да науча повече за Бела, за хранителната индустрия в България и в процеса на писане ми дойдоха доста идеи, които дори не предполагах, че имам. Тези 3 страници дори ми се оказаха малко да изразя всичките си идеи, но се радвам, че успях да ги синтезирам и че бяха оценени от Бела България, както и от УНСС. За първите стипендии по икономика на Бела Академия се състезаваха 73 студенти от УНСС. Победителите бяха излъчени от 20-те с най-високи резултати, които получиха почетни дипломи. Днешният финал на събитието, което показва развитие на нашите отношения с хранителния холдинг Бела България, който е лидер в областта на хранително-вкусовата промишленост, е още една стъпка, и то широка стъпка, на връзките на Университета за национално и световно стопанство с бизнеса, за да можем да си взаимодействаме двупосочно, не само в отделни мероприятия, в смисъл УНСС да бъде полезен на Бела България с научната експертиза и образователните услуги, които предоставя, а те да ни бъдат полезни с огромния натрупан практически опит, от който имат нужда нашите студенти. Бела България като лидер в българската хранителна индустрия и Университета за национално и световно стопанство си подадаха ръка в една такава интересна стипендиантска програма, в която се срещат интересите на бизнеса, интересите на висшето образование, с цел в крайна сметка да просперира българската икономика, като се допълваме в образование, допълваме се в практика, работим за кауза, в които младите хора се изграждат като сериозни, добри специалисти в една бизнес среда, която Бела България може да се похвали, че е лидер, че има много ноу-хау. Беседата, които оценихме, бяха на много високо ниво, с отлично представяне, с добра информация, добре структурирани, езиково грамотни, с креативни идеи в тях. Наистина конкуренцията за спечелването от тези 2 стипендии беше много голяма. Искам да кажа, че връзката между университета и бизнеса е много важно за нашата успешната реализация на нашите студенти и затова между Университетския център за развитие на кариерата при УНСС полага усилия. Аз съм изключително щастлив като представител на студентите, че подобни събития се организират в нашия университет, тъй като навсякъде се говори за така наречената загубена връзка между университета, бизнеса и студентите. Това, че наши студенти участват в подобни кампании, показва следното. Показва, че ние искаме да възстановим тази връзка. Защо студентите имат нужда от тази връзка? Защото те, освен теоретични познания, трябва да имат възможности за практическа реализация. На университета защо има нужда тази връзка да се изгради отново? Защото пък за университета е важно подготвените кадри да имат къде да се реализират. А на бизнеса им са най-нужни наистина подготвени специалисти. Именно поради тази причина подобни събития, които свързват студентите, университетът и бизнеса, са изключително полезни.